Ей, приятели, гледайте новото видео на моята малка шматка Lil Sha по Music Space TV. Йей! Добре, ти лично като родител, още повече от толкова дълги години си в музикалния бранш, какво бъдеще предпочиташ за него? На рапър или на футболист, например? Ами сега... Първо, че... каквото той си избере. Аз дълбоко не се вълнувам, въпреки че съм направил два химна за два отбора. Подкрепям ги, естествено, спорта е нормално, готино. Това е нещо, което аз разбирам и на което мога да му дам някакъв старт. Освен това, виждате, че той се забива много добре ритмично в смисъл, че текста, който съм отдал в следващото парче, защото той е записал много парче вече, нещата не са толкова елементарни, има по-технически, по-сложен флоу, което за едно 6 годишно хлопе е много добре. Сега някакви други рапъри от 10-20 години се занимават, не мога да го направят това. Бебе, отиди там и викаш, че я вземе тук малко. А, добре, кога смятате да пуснете следващото парче? Ами следващото парче е... кога? Нека малко да се завърти това и тога. Може би първо пак ще пусна само песента и после видео. Или ще направя видео, а някаква яка с песен стана, братче, някаква много яка. И там 4 такта вкарва и дъщеря ми, която е на 4 и половина. Защото тя се гледа го, нали, по телевизията и почна да се цупи. И аз викам я такова, пък тя още фъфли, братче, милата. И е такова. Песен, че майка ти ми вика, аре отивай да си пиеш Несквика. Кажи им кой си ти, кажи им кой си ти.